Знае се в хотела, ще идва таен оценител от каталога Евростар. Може да е мъж, жена, с деца, с баща, с майка си, Гомес най-добре ги разпознава. Гомес. Мога да го разпозная и аз. Let me escort you to the reception desk. Може ли да говоря с управителя? Той не ми стана ясно. Искаш ли по-късно... Какво? Хванахме го. Господин, аз съм оценителя в хотела. И кой е той? Не скача басейна, ей!